Уважаеми приятели и любители на биологичното земеделие, представям ви тази годишната ми продукция от грозде, която скоро вече трябва да береме. Ето тук може да видите, има и винени сортове. Ето това е. А това, което е десертното, дори вече почти сме го изяли. Ето, може да видите в какво състояние. Подходящо за консумация и най-вече е добре за вашето здраве. И ако някой се пита по какъв начин съм запазил така продукцията си и дали съм използвал химия, категорично ще кажа, че не съм използвал. Ето това са продуктите, които съм използвал тази година. Биологични Нимазал инсектицид, който има и фунгицидно действие, и Скубиел, който освен че е тори подхранва, е и фунгицид. С тези двата препарата аз съм си запазил продукцията, така че да бъде екологично чиста, полезна и здравословна за мен, за моите деца и за моите близки. Ако и вие искате да отглеждате такива растения, потърсете ме. Начинът е много лесен. Ще ви помогна. Нимазал, Скубиел. Имаме и още много други продукти, които ще бъдат подходящи за вашата градина.